И още водещи теми от света. Най-малко 9 души са ранени, включително 11-годишно момиче при руска атака с дронове тази нощ в Киев. Падащи отломки от унищожен дрон са предизвикали пожар в многоетажна жилищна сграда в западната част на града, съобщи и кметът на столицата Виталий Кличко. Междувременно, възможно е севернокорейски войски да са били разположени вече на бойното поле във войната между Украина и Русия. Това заявиха от разузнаването на Южна Корея. Според президентът на Съединените щати Джо Байден, Украина трябва да отвърне, ако севернокорейски войски преминат на украинска територия. От Пентагона потвърдиха във вторник, че севернокорейски войници се намират вече в руската Курска област, а още няколко хиляди души се насочват натам. Още новини.